46. Елис даде знак на Лонг, че вратата е заключена и трябва да я разбие с ритник. Лонг му подхвърли фенерчето и отстъпи няколко крачки, вдигна крак и се прицели с пета точно над бравата. През годините често го беше правил и много го биваше. Вратата отхвърча навътре и се блъсна във вътрешната стена на кабинета, разкривайки сумрак, нарушаван само от оскъдната светлина, която се процеждаше по край ръбовете на завесите на прозореца. Залитналият вътре Лонг се оказа в уязвимо положение. Елис влезе след него, застана от лявата му страна и насочи напред пистолета си и фенерчето. «Ало, полиция!» извика той. «Никой да не мърда!» Лъчът освети преобърнато настрани бюро. Елис се прицели в горния му ръб, готов да стреля, когато иззад него се появи Бош или Шубърт. «Ало, чакайте!» Гласът се разнесе иззад вратата вляво от бюрото. Елис насочи фенерчето и пистолета си натам. «Ало, аз съм!» изкрещя Шубърт. Той ми се представи за Ченге. Вратата се отвори и отвътре с вдигнати ръце излезе пластичният хирург. «Ало, не стреляйте!» мислех го за. Елис стреля три пъти в бърза последователност. В периферното му зрение стоящият от дясната му страна Лонг се завъртя и също вдигна оръжието си. «Ало, не!» викът дойде от дясно зад него. Елис се обърна, видя, че Бош изскача странично иззад сгъваемия параван, който разделяше стаята, и също открива огън, и осъзна, че преобърнатото бюро е било примамка и че противникът им е в по-изгодна позиция. Елис се метна напред, за да се скрие зад по-едрото тяло на Лонг, което се разтърси и завъртя от улучилите го куршуми. След миг щеше да се свлече на пода. Елис премести тежестта си върху другия си крак и опря рамо между плещите на партньора си, за да го задържи изправен, като в същото време протегна пистолета си иззад него и стреля слепешком натам, където беше видял Бош. След това заотстъпва заднишком към вратата, влачайки Лонг пред себе си като щит. Разнесоха се още изстрели и Елис усети куршумите, улучили тялото на партньора му. На прага пусна Лонг, натисна спусъка два пъти, изскочи в коридора и се затича към врата с надпис «Изход». Докато се спускаше по стълбището към гаража, трескаво обмисляше дали всичко е свършило, или все още има шанс да овладее положението и някак си да стовари вината върху Бош. Да им каже, че Бош е виновникът. Че Бош пръв е открил огън. Че Бош търси някакво шантаво отмъщение. Че Бош знаеше, че се самозалъгва. Нямаше как да успее. Ако Бош още беше жив, нямаше да успее. Затича към колата си. Чу приближаващ се вой на сирена, помощник шерифите се отзоваваха на обаждането на Бош. Бяха на 2-3 преки от медицинския център. Трябваше да се махне от тук преди да пристигнат. Това беше най-важното. И после трябваше да бяга. Беше готов. Знаеше, че някой ден може да се стигне до това, и бе планирал всичко. 47. Стиснал пистолета с две ръце, Бош се приближи до проснатия на прага Лонг, който се гърчеше от болка и се задъхваше. Последните два изстреляни от Хари Куршума бяха пробили ризата на ченгето и бяха заседнали в бронираната му жилетка отдолу. Бош измъкна оръжието от ръката му и го плъзна по пода зад себе си. Стъпи върху тялото на Лонг, наведе се напред и предпазливо надникна в коридора, за да се увери, че Елис го няма. Останал доволен, Бош се отдръпна и претърколи Лонг по очи, свали белезниците от колана му и окова китките му отзад. И тогава видя кръвта от дясната му страна. Някой куршум беше попаднал под долния край на жилетката над десния му хълбок. Хари знаеше, че изстрелян от 3 метра разстояние 11,43 мм куршум нанася тежки вътрешни поражения. Лонг можеше да е смъртно ранен. Ало, мамица, тати, най-после успя да изхрипти ченгето от нравствения отдел. Ще умреш. Ало, всички умират, Лонг, отвърна Бош. Кажи ми нещо ново. Чу сирените и се зачуди дали помощник шерифите са заловили бягащия Елис. Ало, твоят партньор те заряза, Лонг, каза Бош. Първо те използва като жив щит, после те захвърли като чувал с портокали. Страхотен партньор. Потупа го по рамото и отиде при другата врата да види Шубърт. Лекарът лежеше по гръб с глава под мивката и неестествено подгънат под тялото ляв крак. В горната част на гърдите му имаше две рани и още една в гърлото му. Един от куршумите вероятно бе прекъснал гръбначния му стълб, за да падне така. Очите му бяха отворени и не дишаше. Бош нямаше с какво да му помогне.
Не можеше да проумее защо хирургът беше решил, че като се предаде, Елис и Лонг ще го пощадят. Чудеше се дали трябва да изпитва угризения, че го е заблудил, убеждавайки го, че е полицай и води разследване. Не изпитваше никакви угризения. Докато стоеше приклекнал до Шубърт, чу пулсиращ сигнал от телефона на пода. Разговорът с комуникационния център на шерифството беше прекъснал при падането на апарата, когато Бош бе прекатурил бюрото. Той се извърна от трупа, намери слушалката и я затвори. Наблизо се въргаляше и разбита рамкирана фотография на лекаря и жена му, седнали в каютата на яхта. Гледаха усмихнато обектива. Телефонът иззвъня и един от бутоните запримигва. Хари вдигна слушалката и натисна бутона. Ало, Хари Бош. Ало, тук е помощник шериф Мейот. С кого разговарям? Ало, току-що ви казах. Хари Бош. Ало, намираме се пред центъра за творческа козметика. Какво е положението вътре? Ало, имаме един убит и един ранен. Аз се обадих на спешния телефон. Единият от въоръжените мъже избяга. Заловихте ли го? Мейот не му отговори. Ало, добре, господине, слушайте ме внимателно. Искам с ранения да излезете от сградата с ръце на тила и с сплетени пръсти. Ако имате оръжие, оставете го вътре. Ало, раненият надали скоро ще може да ходи. Ало, въоръжен ли е? Ало, вече не. Ало, добре тогава, господине, излезте сам с ръце на тила. Оставете вътре всички оръжия. Ало, дадено. Ало, ако видим оръжие, ще го смятаме за заплашително поведение. Наясно ли сме, господине? Ало, напълно. Слизам с асансьора. Ало, ще ви чакаме. Бош затвори и се изправи. Огледа се къде да остави глака си и видя пистолета на Лонг на пода отдясно на бюрото. Отиде при него и го вдигна, като внимаваше да не докосва спусъка, за да не изтрие пръстовите отпечатъци. После остави двете оръжия върху стъклена витрина с колекция от антикварни хирургически инструменти. Преди да напусне кабинета потърси GSM-а си, който се беше плъзнал на пода при преобръщането на бюрото. Откри го и го вдигна. Още записваше. Хари го изключи, кръсти файла Шубърт и го прати с SMS на Мики Холър. След това прибра телефона в джоба си. Тръгна към изхода, но се сети за още нещо. Нямаше представа колко дълго ще го разпитват в шерифското управление. Нямаше представа и дали новината за престрелката ще стигне до планината, но за всеки случай позвани на дъщеря си. Знаеше, че сигналът е слаб, ала остави съобщение на гласовата и поща. Ало, Мади, аз съм. Просто исках да знаеш, че съм добре. Каквото и да чуеш, добре съм. Ако ме търсиш и не можеш да се свържеш с мене, обади се на Чичо си Мики. Той ще ти обясни всичко. Отпусна GSM-а и понечи да го изключи, но му хрумна нещо и отново го вдигна до ухото си. Ало, обичам те, Матс, и скоро ще се видим. После затвори. На излизане от кабинета трябваше да прескочи Лонг. Ченгето не помръдваше. Дишаше плитко и лицето му беше съвсем бледо и потно. На пода до него се образуваше локва кръв. Ало, повикай ми линейка, успя с дрезгав шепот да каже Лонг. Умирам. Ало, ще им предам, обеща Хари. Искаш ли да ми кажеш нещо друго преди да изляза? Може би нещо за Елис? Например, къде ще избяга? Ало, да, ще ти кажа нещо. Майната ти? Ало, много остроумно. Бош излезе в коридора и тръгна към асансьора. Едва направил две крачки обаче, осъзна, че има вероятност Елис още да е в сградата. Можеше да не е успял да избяга, да е видял пристигащите ченгета от шерифството и да се е скрил. Бързо се върна в кабинета, взе глока си и отново тръгна към асансьора, като се движеше леко приклекнал и насочил пистолета напред. Стигна до асансьора, без да види и следа от Елис. Натисна бутона и вратата веднага се отвори. Бош влезе в стоманената кабина, натисна бутона за долния етаж и вратата се затвори. Докато пътуваше надолу, Хари бързо извади пълнителя, изкара патрона от патронника, зареди го в пълнителя и остави оръжието и пълнителя на пода в задния ъгъл на кабината. Накрая се обърна към вратата, вдигна ръце и сплете пръсти на тила си. Когато след секунди вратата се отвори, Бош видя патрулка на шерифството, спряна странично на входа за асансьора. Двама помощник шерифи се прикриваха отзад, насочили пистолетите си към него. Единият държеше оръжието си с две ръце върху предния капак, а другият върху багажника. Ало, излезте от асансьора, извика първият. Дръжте ръцете си на тила. Хари се подчини.
Ало, пистолетът ми е на пода на асансьора, каза високо. Не е зареден. В мига, в който излезе от кабината, видя, че двамата вдигат оръжията си и в последния момент осъзна, че ще бъде повелен. От двете страни на асансьора изскочиха ченгета, сграбчиха го и го събориха по очи на плочките, извиха ръцете му отзад и го закопчаха с белезници. Болка прониза долната му челюст. Беше успял да завърти главата си настрани, но въпреки това лявата страна на лицето и брадичката му бяха поели цялата сила на сблъсъка. Усети ръце, които грубо пребъркаха джобовете му и извадиха GSM-а, портфейла и ключовете му. После пред очите му се появиха две лъснати полицейски кубинки. Помощник шерифът клекна и Бож видя долната половина на лицето му. На ръкавите му имаше сержантски нашивки. Мъжът разгледа картата му на пенсиониран детектив и след това насочи вниманието си към него. Ало, господин Бош, аз съм сержант Котила. Кой друг е в сградата? Ало, както казах по телефона, имаме един убит и един ранен. Имаше и трети човек, но избяга. Спокойно може да се крие вътре, обаче не съм сигурен. Раненият скоро ще умре, ако за него не се погрижат медици. Той е полицай от нравствения отдел в Лапо, казва се Кевин Лонг. Ало, добре, линейката идва. А кой е убитият? Ало, доктор Шубърт, собственикът на центъра. Ало, а вие сте бивш служител на Лапо. Ало, пенсионирах се тази година. Сега съм частен детектив. Аз раних Лонг, преди да ме застреля. Последва дълго мълчание, докато Котила смилаше тази информация. Като опитно патрулно ченге, накрая той реши, че други ще се занимават с показанията на Бош, и каза. Ало, сега ще ви качим в колата, господин Бош. Детективите ще искат да разговарят с вас за всичко това. Ало, бихте ли повикали детектив Сътън? Помоли го Хари. Това тук е свързано с вчерашното двойно убийство в бижутерийния магазин на Сънсет Плаза. Сигурен съм, че той ще поеме случая. 48. Този път не го заведоха в заседателната зала на участъка в Западен Холивуд. Заключиха го в стая за разпити с сиви стени и камера на тавана. Оставиха го окован и не му върнаха GSM-а, портфейла и ключовете. Нямаше го и глака му. 2 часа по-късно дланите му бяха изтръпнали и чакането го нервираше все повече. Отлично знаеше, че следователите, независимо дали ги ръководи Дик Сътън, са на место престъплението и контролират събирането и документирането на веществените доказателства. Ядосваше го обаче фактът, че никой не е провел с него дори само 5-минутен предварителен разговор. Информацията, която беше дал на сержант Котила, спокойно можеше и да не е стигнала до следователите и още да не са обявили Дон Елис за издирване. Докато шерифското управление го направеше, онзи вече можеше да е пресякал мексиканската граница. След още половин час се изправи и отиде до вратата на килията. Обърна се с гръб и натисна дръжката на бравата. Както очакваше, беше заключено. Бож гневно заблъска с пета по стоманената плоскост. Това вдигна шум, който трябваше да предизвика някаква реакция, ако не на някого навън, поне на онези, които следяха камерите. Хари вдигна глава, сигурен, че го наблюдават. Ало, ей! Извика той. Искам да говоря. Пратете някой да разговаря с мене. Веднага. Изтекоха още 20 минути. Бош обмисляше дали да не започне да троши мебелите. Старата издраска на маса явно беше издържала много удари. Столовете обаче бяха друго нещо. Изглеждаха по-нови и краката им бяха достатъчно тънки, за да ги разбие с ритници. Той отново погледна нагоре към камерата. Ало, знам, че ме чувате. Веднага пратете някой. Имам важна информация. Дик Сътън, Ласло Корнел или самия шериф Мартин. Не ми пука, убиецът се измъква. Изчака малко и тък му се канеше пак да започне да буйства, когато чу да отключват вратата. Тя се отвори и влезе Дик Сътън. Държеше се така, като че ли няма представа какво е преживял Бош през последните 3 часа. Ало, извинявай, че те оставихме тука, Хари, започна той. Работих на место престъплението и чак сега се връщам да разговарям с тебе и да видя какво е положението. Ало, е, ти току-що спести на участъка разходите за нови мебели, понеже мислех да изпотруша всичко, осведоми го Бош. Не си усещам ръцете, Дик. Ало, господи, не е трябвало да го правят. Завърти се да ти сваля белезниците. Хари се обърна с гръб към него и скоро изпита облегчение от възстановеното кръвообращение. Ало, седни, каза Сътън. И да си поговорим.
Бош разтриваше дланите си, за да се избави от мудящите го иглички. Изтика стола с крак и седна. Алло, защо вратата беше заключена, Дик? Алло, предпазна мярка. Първо трябваше да видим какво е положението. Алло и? Алло, ситуацията на место престъплението е сложна. Казал си на сержанта там, че е имало четвърти човек, който е избягал. Алло, точно така. Донелис. Той е партньор на Лонг, обаче собственоръчно го бутна в пропастта. Алло, тоест. Алло, използва го като щит, когато започна престрелката. После го заряза. Като стана дума за Лонг, той жив ли е? Алло, да, жив е. Сидър се само на няколко преки. Късмет. Моят партньор в момента е там, надява се да го пуснат да поговори с него и да чуе версията му. Алло, ще ми се да можех аз да присъствам. Оня ще лъже до посиняване и ще прехвърли вината върху мене или, ако е хитър, върху Елис. Алло, после ще мислим за Лонг. Искам да чуя твоята версия, Хари. Казал си на сержанта, че това са двамата, които вчера са убили собствениците на бижутерийния магазин. Алло, от тях, Лекси Паркс и една мъжка проститутка в Холивуд преди 2 месеца. Доста работа са свършили. Алло, добре, ще стигнем до всичко това, но ми разкажи какво се случи днес в онзи кабинет. Алло, ще ти разкажа, обаче можеш да го чуеш и сам. Тези думи смаяха Сътън. Бош кимна. Алло, донеси ми GSM-а. Записах целия разговор с Шубърт на телефона си. И той продължаваше да записва, когато се появиха Елис и Лонг. Алло, искаш да кажеш, че имаш престрелката на запис, така ли? Възкликна Сътън. Алло, точно така. Обаче не можеш да вземеш записа без съдебно нареждане. Ако искаш да го чуеш сега, ми донеси телефона. Ще ти го пусна. Доведи Корнел и Шмидт. Искам и те да го чуят. В този момент Бош се замисли дали да не поиска да повика и Холър, но се отказа. Предишния път нещата не бяха минали добре. Хиляди пъти беше влизал в стаи за разпит и нямаше ход, който някой детектив да направи и той да не го предугади. Не му трябваше адвокат. Сътън се изправи и тръгна към вратата. Ало, още нещо, Дик, каза Хари. Сътън спря с ръка на дръжката на бравата. Ало, какво? Ало, едно предупреждение за записа. Моят треньорски съвет е да се погрижиш да внимават с него. Няма как да изчезне или да се потули. Не само вие го имате. Алло, Холър. Алло, точно така. Алло, значи си си направил труда да му го пратиш преди да се предадеш, така ли? Бош кимна. Алло, аз не съм глупак, Дик. Флапо няма да им хареса развитието на този случай и резултатът едва ли ще допадне повече на шерифското управление. Държите човек зад решетките за убийство, извършено от Елис и Лонг. Така че, да, направих си труда да го пратя на адвоката си. Сътън отвори вратата и излезе. 49. Наложи се да преместят Бож в заседателната зала, за да прослушат записа от GSM-а му, заради навалицата от следователи и началници, които трябваше да чуят 42-минутния аудиоразказ за случилото се в кабинета на доктор Шубърт. Естествено, присъстваха Сътън, Шмидт и Корнел, както и 2 детективи от звеното на Лапо за разследване на полицейска стрелба и 1 следователка от отдел вътрешна сигурност. Следователката от 2 се оказа Нанси Менденхол. Бош я познаваше от времето, когато още работеше в управлението, и я смяташе за добра и честна жена. Присъствието и в групата около овалната маса му се стори добър признак. Знаеше, че тя ще слуша внимателно и ще постъпи по съвест, стига да й позволяха. В залата се намираше и капитан Рон Елингтън, началник на бюрото за професионални стандарти в Лапо, в което влизаше и отдел вътрешна сигурност. Той щеше да напише доклада за подвизите на Елис и Лонг, който щеше да бъде пратен на началника на полицията и полицейската комисия. Въпреки че местопрестъплението се намираше в юрисдикцията на шерифското управление, разследването щеше да се води съвместно от 2 ведомства заради участието на Елис и Лонг. Сътън направи това разяснение, след като всички се настаниха около масата. Той съобщи също, че имало запис на престрелката и искал присъстващите първи да го чуят. Накрая покани Бош да коментира записа, когато се налага. Включиха GSM-а на високоговорител и стартираха файла. От време на време Хари го спираше и описваше случващото се или подчертаваше, че отговорите на Шубърт се потвърждават от резултатите от разследването на убийството на Александра Паркс и другите престъпления. Единствено Менденхол си водеше бележки.
Останалите само слушаха и понякога прекъсваха Хари, ако не искаха да им тълкува значението на разговора, проведен в кабинета на пластичния хирург. Някъде по средата на записа на дисплея се изписа името на Мики Холър, който звънеше на Бош. «Ало, това е моят адвокат», поясни Хари. «Да отговоря ли?» «Ало, давай», кимна Сътън. «Бъди кратък». Бош се изправи и излезе с телефона си в коридора, за да не разговаря пред групата. «Ало, прослушах записа. Слава Богу, че си добре, братко», каза Холър. «Ало, да, малко оставаше. Тък му съм им го пуснал в зала, пълна с ченгета и от шерифството, и от Лапо». Последва пауза, докато адвокатът обмисляше тази информация. «Ало, не съм сигурен, че това е правилен ход», каза накрая. «Ало, това е единственият възможен ход», увери го Хари. «И единственият начин тази вечер да си тръгна от тука. Поки вътре има поне двама души, на които имам доверие. По един от двете служби». «Ало, записът несъмнено отговаря на всички въпроси. Искам колкото може по-скоро да направя постъпки по 995. Веднага след това ще пуснат ДК. Ти успя, бе, човек. Оказах се абсолютно прав за тебе, мама му стара». «Ало, добре де, ще видим». Бош знаеше, че постъпките по член 995 от наказателния кодекс по същество представляват молба до съда да промени разпорежданията си въз основа на нови доказателства по делото. Трябваше да се подаде до същия съдия, който по време на предварителното разглеждане е взел решение за даване ход на делото срещу Дейко Ан Фостер. «Ало, къде си, в Уитиър или в Западен Холивуд?» попита Холър. «Ало, в участъка в Западен Холивуд. Същата тайфа като преди, само че този път има още неколцина от Лапо. Ало, басирам се, че не са много радостни». «Ало, да, не изглеждат щастливи. Елис и Лонг са техни хора». Сътън надникна от заседателната зала и даде знак с пръст на Бож да приключва. Хари кимна и вдигна показалец. «Само секунда. Ало, налага ли се да дойда да сритам някой задник?» предложи Холър. «Ало, за сега не», отвърна Бош. «Чакай да видим как ще се развият нещата. Ще те повикам, ако ми потрябваш». «Ало, добре, ама не забравяй какво ти казах предишния път. Те вече не са ти приятели, Хари, и определено не са приятели на Дейко Ан Фостер. Пази се». «Ало, ясно». Бош затвори и се върна вътре. Прослушването продължи и на 34-та минута напрежението осезаемо се усили, когато на записа Бош попита, останал ли е някой в сградата. До този момент от разговора с Шубърт Хари общо взето си беше мълчал, но сега се чувстваше длъжен да описва какво се случва в кабинета. Записът бе чист в радиус от около 1,80 м. По-далечните шумове и гласове звучаха по-приглушено и неясно. Той се опитваше да дава съвсем кратки пояснения, за да не пречи на присъстващите да слушат. «Ало, чухме шум като от затваряща се врата в коридора». «Ало, аз се вслушвах до вратата на кабинета и чух единия от тях да казва, чисто е. Разбрах, че са навън и ни търсят». «Ало, прекатурих бюрото настрани, понеже отначало мислех да го използвам като защита». «Ало, първите три изстрела даде Елис, в Шубърт». Докторът беше вдигнал ръце и не ги заплашваше с нищо. Елис го простреля три пъти. «Това после бях аз», извиках и открих огън. 4 изстрела, струва ми се. И след това още 2, когато Елис започна да отстъпва, като се криеше зад Лонг като зад щит. Звезда, звезда, звезда. Записът свърши с телефонния разговор между Бош и помощник шерифа. Насядалите около масата следователи потънаха в дълбоко мълчание. Хари забеляза, че Корнел клати глава и се отпуска назад с пренебрежително изражение. «Ало, какво?» попита Бош. «Да не би да продължите да твърдите, че убиецът е Фостер?» Корнел посочи GSM-а в средата на масата. «Ало, знаеш ли какво е това? Само думи, нямаш нищо, никакви доказателства не свързват пряко тия двамата с Паркс. И да не забравяме, че ти си човекът, който съди собственото си управление, и за това си готов на всичко, за да го поставиш в неловко положение». Сега беше ред на Бож да поклати пренебрежително глава. Погледна Сътън, който все още седеше в същата поза като по време на прослушването на записа, наведен напред и с сключени върху масата пръсти. Сега протегна ръка, посочи телефона с показалец и каза: «Ало, искам да ми пратиш файла». «Ало и на мен», прибави Менденхол. Бош кимна и взе GSM-а си.
прехвърли копие на файла с записа в имейл съобщение и подаде телефона на Сътън, за да въведе адреса си. Същата процедура се повтори и с следователката от вътрешна сигурност. Алло, сега какво? Попита Хари накрая. Алло, можеш да си вървиш, заяви Сътън. Корнел махна недоволно с ръка, но Сътън не му обърна внимание, а каза. Алло, направи ни една услуга, Хари. Пред участъка се е събрала тълпа от телевизиите, правят репортажи за новините в 11. Не разговаряй с тях за това, а? Няма да е от полза за никой. Бош се изправи и прибра GSM-а в джоба си. Алло, не се бой, каза успокоително. Ами останалите ми вещи? Портфейлът, пистолетът, колата. Сътън се намръщи. Алло, ще си получиш портфейла. Колата и пистолета ще се наложи да задържим за сега. Ще трябва да направим пълна балистична експертиза и за тази цел ще се нуждаем от оръжието. В момента медицинският център е ограден с жълти ленти и се смята за местопрестъпление. Ще имаме още няколко часа работа там. Става ли да ти върнем колата утре сутрин? Алло, няма проблем. Вкъщи имам друга. Вкъщи имаше и друг пистолет, но не го спомена. Менденхол също стана от масата, прибра бележника си в кожена раница, която и служеше едновременно за дамска чанта и куфърче, а вътре навярно носеше и служебното си оръжие. Алло, аз мога да те закарам, предложи тя. 50. Менденхол шофираше служебната си кола към Холивуд. Бош смяташе, че зад любезното и предложение да го закара се крие някаква причина. След като и каза, че живее в прохода Кауенга, премина по същество и се завъртя на седалката към нея. Брюнетка с тъмни очи и гладка кожа, тя гонеше 50-те. Не носеше венчална хълка. От онази история в Модесто той помнеше, че не носи пръстени. Алло, как се случи, че се забърка в тази каша? Попита я Бош. Алло, бих казала, че е заради познанството ми с теб. Последният ти сблъсък с вътрешна сигурност е обект на съдебно производство и това поражда конфликт на интереси с отдел. Аз бях следващата в списъка заради случая в Модесто. Делото на Бош срещу управлението за неправомерни трудови практики назоваваше като ответник следователя от ВС Мартин Одел, наред с неколци на други, замесени в принудителното му пенсиониране. По време на едно разследване на Хари преди няколко години Менденхол го беше проследила в Модесто по подозрение в нарушаване на правилата на управлението. Накрая му помогна да избяга от похитителите си, които възнамеряваха да го убият, и свали от него всички обвинения. Този епизод му внуши чувство, каквото до тогава не познаваше, уважение към следовател от отдел вътрешна сигурност. На времето в Модесто между тях бяха прескочили искри, но тъй като тогава тя всъщност го разследваше, Бош не се опита да задълбочи нещата. Алло, дай да те питам нещо, каза той. Алло, можеш да ме питаш за всичко, Хари, обаче не обещавам да ти отговоря, отвърна Менденхол. Нямам право да разкривам някои неща. Но също като преди, ако ти си откровен с мен, и аз ще съм откровена с теб. Алло, съгласен. Алло, откъде да мина? През каньона Лорел към Мълхоланд или по Хайланд и после нагоре? Алло, хехме, аз бих минал през каньона Лорел. Предложеният от него маршрут щеше да им отнеме повече време. Бош се надяваше да се възползва от това, за да получи колкото може повече информация от нея. Алло, Елингтън ли ти нареди да ме закараш? За да разговаряме насаме. Алло, не, направих го импулсивно. Ти нямаше кола. Затова ти предложих. Ако решиш да ми разкажеш още нещо, определено ще те изслушам. Алло, има още нещо, обаче първо ще ти задам няколко въпроса. Да започнем с Елиси Лонг. Те изненада ли са за вътрешна сигурност, или са известна величина? Алло, при тебе действително няма заобикалки, нали? Алло, те са кофти ченгета. Вие преследвате такива като тях. Просто се питах дали радарът ви вече ги е засякал. Алло, не мога да влизам в подробности, но да, бяхме ги засекли. Въпросът е, че даже не се и досещахме за нещата, които се разкриха днес. Отнасяше се за неспазване на работното време и неподчинение. Но когато се случват такива работи, те обикновено са признак за по-сериозни проблеми. Алло, значи не е имало външни сигнали. Само служебни докладни. Алло, точно така. Алло, Амилонг. Ще остане ли жив? Алло, да, ще оздравее. Алло, пропя ли е? Алло, доколкото знам, още не е. Алло, и никой не е чул нищо за Елис, така ли? Алло, още не, но го издирват.
Операцията е на шерифството, обаче и цялото управление се занимава с това. Грабежи и убийства, тежки престъпления, бегълци, никой не иска да се повтори историята с Дорнер. Преди 2 години бившият полицай от Лапо Кристофър Дорнер беше избил маса хора и се бе самоубил по време на престрелката с обкръжилите гученгета в една хижа на голямото Меч езеро. В управлението неговото фамилно име се използваше като нарицателно за всякакви спорове и скандали, свързани с налудно или агресивно поведение от страна на полицай. Ало, големият въпрос е дали ще има следствие, продължи Бош. Ще им повдигнат ли обвинения? Ало, това всъщност са 2 големи въпроса, отбеляза Менденхол. Що се отнася до мен, отговорите и на двата са положителни. Но делото е на шерифството, така че не се знае. Ние ще работим по всичко, което е в наша юрисдикция, включително убийството на Джеймс Алън и всичко друго, каквото са вършили онези двамата. Бош кимна и замълча за момент. После попита. Ало, искаш ли един съвет по делото на Алън? Ало, разбира се. Ало, проверете на паркинга за необозначени автомобили зад Холивудския атлетически клуб. На задния ред до стената има едно оранжево кафяво камаро, което от известно време не се използва. Ало, добре. Ало, почти съм сигурен, че Елис и Лонг са били с него през март, когато трупът на Алън е бил захвърлен в оная уличка. Ало, багажникът ли? Хари кимна. Ало, ще възложа пълна криминалистична експертиза, каза тя. Ало, ако откриеш нещо, прати копия от рапорта на оня кретен Корнел. На светлината от уредите на таблото Бошия видя да се усмихва. Известно време пътуваха в тишина. Менденхол зави по Малхоланд и продължи на изток. Когато заговори, думите й нямаха нищо общо с случая. Ало, любопитна съм, Хари. Защо не ми се обади след Модесто? Въпросът го свари неподготвен. Ало, това беше неочаквано, успя да измърмори той, докато се опитваше да формулира отговора си. Ало, извинявай, просто размишлявах на глас. Струваше ми се, че между нас има нещо, когато бяхме там, в Модесто. Надявах се да се обадиш. Ало, ами, мислех си. Нали разбираш, че ти си от вътрешна сигурност, а аз съм подследствен. Нямаше да е редно да се опитвам да задълбоча нещата. Накрая можеше самата ти да се окажеш подследствена. Менденхол кимна, но не каза нищо. Бош я погледна, ала не успя да разгледа изражението й. Ало, забрави за това, изобщо не трябваше да те питам, рече тя накрая. Беше крайно непрофесионално. Продължавай с въпросите си. Ало, добре, съгласи се Хари. Е, къде смятат, че е Елис? Ало, смятат, че е в Мексико. Сигурно се е бил подготвил. Кола, пари, може би различни лични карти. Живеел е сам и явно изобщо не се е прибирал в къщи, след като е напуснал медицинския център на Шубърт. Ало, с една дума, изчезнал е, обобщи Бош. Следователката кимна. Ало, може да е навсякъде. 51. Елис чакаше в мрака. Единствено бледото сияние на телефонния дисплей хвърляше синкаво отражение върху лицето му. Чакаше да се погрижи за последната подробност, преди да изчезне. Неговият последен штрих, последната му декларация на това място, което толкова много го беше променило. Отвори новините и препрочете репортажа. Съдържаше само отделни факти и не го бяха актуализирали през последните 2 часа. Елис знаеше, че през нощта няма да има нищо повече. Бяха насрочили пресконференцията за сутринта, когато шерифът и началникът на полицията заедно щяха да направят изявление пред медиите. Замисли се дали да не поостане и да го гледа наживо по местната телевизия, да види как ще се опита да го извърти началникът. Ала инстинктът му за самосъхранение надделя. Трябваше да използва оставащите часове, за да се отдалечи максимално от града. От този грозен град, който изпразва хората и ги покварява до мозъка на костите. А и можеше да научи всичко от пресата. Историята несъмнено щеше да получи отзвук в цялата страна. Особено след като откриеха Бош. И близначките. Замисли се за близначките. Те не бяха гледали новините. Не знаеха и не очакваха нищо от него. Дори когато видяха пистолета в ръката му, решиха, че иска да ги защити от някаква външна заплаха. И умряха с това убеждение. Отвори фотоприложението на телефона си и влезе в архива. Беше направил 3 снимки на заспалите вечен сън близначки, но сега осъзна, че на тях не става ясно дали са мъртви. Лицата им бяха оформени и изпънати с толкова много пластични операции,
че изглеждаха замръзнали и в живота, и в смъртта. След малко пак отвори новините. Все още нищо ново за събитията в кабинета на Шубърт. Дори нямаше информация за Лонг. До този момент бяха съобщили само, че жив и е приет в Сидърс в критично състояние. Всъщност не бяха обявили публично името на партньора му. В репортажите се казваше само, че е полицай от нравствения отдел в Лапо, който не е изпълнявал служебни задължения по време на престрелката. Не се обясняваше какво е правил в медицинския център, където се бяха развили събитията. Не се споменаваше и за Елис. Нито дума, че го издирват и че изобщо е бил на место престъплението. Всичко това щеше да излезе наяве сутринта, когато началникът на полицията се изправеше пред медиите и се опиташе да замаже поредния случай на полицейска корупция. Зачуди се с колко време разполага преди Лонг да пропее. Не се съмняваше, че това все някога ще се случи. Лонг беше слабият. Поддаваше се на манипулиране. Тъкмо за това го бе избрал Елис. Ала сега щяха да го манипулират други. Следователите. Юристите. Щяха да го изцедят, да го пречупят и после да му покажат светлина в края на тунела. Той щеше да се хване. Светлината нямаше да е истинска, но Лонг нямаше да го знае. Елис за пореден път обмисли положението си. Дали някога се беше изпускал пред Лонг за плана си за бягство? Всичко се обезсмисляше, ако някой научеше за него. Не, Лонг не знаеше нищо. Елис можеше да е спокоен. 52. След като Менденхол го остави пред къщата му, Бож влезе в гаражния навес при Черокито. Сатън беше задържал ключа от взетия под найем Крайслер, но не и връзката ключове от дома му и личната му кола. Той тихо отключи предната лява врата на джипа и се надвеси над седалката, бръкна отдолу и напипа ръкохватката на резервния си пистолет от последните 10 години на службата си в Лапо, Кимбърл Тракери. Измъкна го, провери патронника и пълнителя и го зареди. Ниско приклекнал, отключи вратата на кухнята, отвори я и насочи оръжието си напред, ала отвътре го посрещна само неподвижен мрак. Бош се пресегна нагоре и натисна двойния ключ на вътрешната стена. Лампите в продълговатото помещение и коридора светнаха. Хари влезе и когато стигна в отсрещния край на кухнята, угаси осветлението от другия ключ. Иначе се превръщаше в лесна мишена. Бавно и предпазливо обиколи къщата. Нямаше и следа от Елис. Когато приключи с последната стая, спалнята на Мади, се върна и повторно провери всички помещения и килери. Поотпусна се. Подозрението му, че Елис може да нанесе удар срещу него, се оказваше безпочвено. Включи лампата в дневната, отиде до стереоредбата, натисна бутона и постави игличката върху плочата. Дори не погледна да види коя е. Остави пистолета върху уредбата, съблече си якето и го хвърли на дивана. Чувстваше се уморен до смърт от дългия и напрегнат ден, но знаеше, че е прекалено възбуден, за да заспи. От тон колоните се разнесоха първите звуци на тръмпет и той позна величието на блуса на Уинтън Марсалис, стар албум, който наскоро си беше купил на плоча. Стори му се подходящ за момента. Отвори плъзгащата се врата и излезе на задната веранда. Отиде до парапета и дълбоко поедах. Свежият нощен ветрец носеше ухание на евкалипт. Бош си погледна часовника и реши, че е прекалено късно да звъни на Холър, за да го осведоми за развоя на събитията. Щеше да го потърси сутринта, навярно след като видеше как шериф Скота управление и Лапо отиграят положението на пресконференцията, каквато не се съмняваше, че ще дадат. Изявленията на шерифа и началника на полицията със сигурност щяха да продиктуват и стратегията на Холър. Наведе се напред, опря лакти на парапета и се загледа в пътя на дъното на прохода. Минаваше полунощ, но трафикът и в двете посоки не намаляваше. Винаги беше така. Едва ли някога щеше да може да спи спокойно в къща без фоновия шум на магистралата. Хрумна му, че бе трябвало да влезе по същия начин, по който винаги го правеше на връщане от училище дъщеря му. Тоест, пътьом да спре пред хладилника. В неговия случай една студена бира щеше да му се отрази добре. Чу гласа зад себе си преди да чуе каквото и да било друго. Ало, Бош! Хари бавно се завъртя. В задния ъгъл на верандата, където стрехата на покрива засенчваше бледата лунна светлина, тъмнееше силует. Хари осъзна, че на излизане е минал точно покрай него. Сенките бяха прекалено плътни, за да види лицето, ала познаваше гласа. Ало, Елис! Какво правиш тук? Какво искаш? Ало, според тебе какво искам?
Да не си мислеше, че ще избягам, без да ти дойда на гости. Ало, не те смятах за толкова глупав, отвърна Бош. Смятах те за по-умния. Ало, глупав ли? Да не би аз да съм се прибрал вкъщи сам? Ало, трябваше да заминеш за Мексико, докато още имаше преднина. Ало, Мексико е прекалено очевидно, Бош. Имам други планове. Само трябва да свърша една бърза работа тука. Ало, да бе, да, ти не си от ония, дето си оставят работата недовършена. Ало, не можех да рискувам. Ти никога не се отказваш. Проверихме те, Бош. Упорит пенсионер е комбинация, която не ми допада много. Не можех да рискувам да продължиш да ме търсиш. Управлението ще се откаже. Връщането ми, за да ме изправят пред съда, не е в приоритетния списък на шефовете в дирекция на полицията. Обаче ти. Реших, че преди да замина, трябва да приключа тука. Елис направи крачка към него и намали разстоянието за изстрела. Сега сенките не го скриваха и Хари виждаше лицето му. Кожата около очите му беше изпъната, черните му ириси блестяха. Бош си помисли, че това може да е последното лице, което вижда. Ало, и за къде заминаваш? Попита той. И бавно вдигна ръце, сякаш за да подчертае уязвимостта си. Да покаже на Елис, че е спечелил, и да го накара да се наслаждава на момента. Последва мълчание. Ало, в Белиз, накрая отвърна ченгето. Там има един плаж. Място, където не могат да ме открият. И тогава Хари разбра, че има шанс. Елис искаше да говори, дори да злорадства. Ало, разкажи ми за Александра Паркс. Елис се подсмихна. Знаеше какво цели Бош. Ало, май не ми се ще да ти разказвам нищо. Ще трябва да отнесеш любопитството си на оня свят. Прицели се по-високо, в случай че Хари носи бронирана жилетка. Нямаше как да не улучи толкова отблизо. Бош отново погледна на драмото на своя убиец към дневната, където беше оставил пистолета си. Фатална грешка. В този момент зърна вътре движение. Менденхол се приближаваше към отворената врата на верандата. Застанал между стереоредбата и шума от магистралата, Елис не я чуваше. Тя се приближаваше към него, стиснала с две ръце оръжието си. Хари отново насочи вниманието си към ченгето. Ало, тогава ще те питам нещо друго. Вие с Лонг сте ме наблюдавали. Знаеш за дъщеря ми. Какво щеше да се случи, ако тази вечер тя беше тук? От сенките на лицето на убиеца му изплува усмивка. Ало, щеше да се случи това, че тя щеше да е мъртва преди ти да пристигнеш, заяви Елис. Щях да те оставя да я намериш. Бош не извърна погледа си от неговия. Спомни си снимките на убитата Александра Паркс. Жестокостта, с която беше извършено престъплението. Прииска му се да се хвърли върху Елис, да го сграбчи за гърлото. Само че онзи го очакваше. Вместо това Хари остана неподвижен. Виждаше, че Менденхол е на вратата и знаеше, че в мига, в който тя стъпи на дюшемето, Елис ще я усети. Бош леко промени позата си, за да заглуши стъпките й и подкани убиеца. Ало, защо просто не го направиш? Менденхол направи последните две крачки за Делис и изведнъж се разнесе оглушителен изстрел, който сякаш отекна право през гърдите на Бош. Ченгето се стълполи на верандата, без да натисне спусъка. Облак от фини пръски кръв облъхна лицето на Хари. За миг двамата с Менденхол останаха един срещу друг. После следователката приклекна до Елис и бързо закопча китките му отзад в съответствие с правилника и установената процедура, макар да беше ясно, че той вече не представлява опасност за никого. След това извади GSM-а си и натисна бутон за бързо набиране. Докато чакаше да й отговорят, вдигна поглед към Бош, който не бе помръднал и сантиметър. Ало, добре ли си? Беше ме страх куршумът да не мине през него и да не те улучи. Хари се наведе напред и опря длани на коленете си. Ало, добре съм. Малко оставаше. Вече виждах края, ако разбираш какво искам да кажа. Ало, струва ми се, че разбирам, каза детективката от вътрешна сигурност. Ало, какво ще наредиш да правя? Ало, влез вътре и седни някъде. Да не цапаме повече верандата. В този момент отсреща вдигнаха и тя се представи и даде адреса на къщата. Гласът ѝ звучеше спокойно, все едно поръчваше пица. Поиска да пратят линейка и детектив, който да контролира работата на местопрестъплението. Накрая подчерта, че опасността е приключила, и затвори. Бош знаеше, че е разговаряла с комуникационния център и не е съобщила много детайли, за да не привлече медиите.
Всички новинари в града подслушваха полицейските честоти. След това Менденхол позвани на шефа си, Елингтън, и го осведоми по-подробно за случилото се. Когато свърши разговора, влезе в къщата. Бош седеше на дивана в дневната. Алло, спрял си музиката, отбеляза следователката. Алло, да, реших, че така трябва. Алло, какво беше това? Алло, Уинтън Марсалис. Величието на блуса. Алло, това ме прикри, нали знаеш? Елис не чу, че се приближавам. Алло, ако някога види Уинтън Марсалис, ще му благодаря. Стоя стават два пъти, нали знаеш? Алло, какви два пъти? Алло, за втори път ми спасяваш живота. Тя свира мене. Алло, да закриляме и служим 11, излишно е да го обяснявам точно на теб. Алло, не е само това. Какво те накара да се върнеш? Алло, твоят съвет за оранжево кафявото камаро. Зад завоя е паркирана точно такава кола. Подминах я по пътя надолу и си казах, той е, причаква Бош. Затова се върнах. Алло, вратата. Почти съм сигурен, че я заключих. Алло, аз съм от вътрешна сигурност, забрави ли? Инсталирала съм адски много бръмбари. И разбирам от шперцове. Алло, страхотна работа, Менденхол. Но нали знаеш, че ще си платиш за това, в управлението, искам да кажа. Нищо, че той беше корумпиран. Ти уби полицай. Алло, нямах избор, заяви тя. Имах всички основания да стрелям и нямам притеснения. Алло, така е. И въпреки това ще има последици. Бош знаеше, че според правилника на управлението употребата на смъртоносна сила е оправдана, ако цели да предотврати смърт или нанасяне на тежка телесна повреда на полицай или цивилен. Менденхол не беше длъжна да се представи или да даде на Елис възможност да хвърли оръжието. Приближаването и зад него и изстрелът и в главата му съответстваше на правилника. Вътрешната комисия бързо щеше да я оневини, а след това и окръжна прокуратура. Но Менденхол навярно нямаше да има такъв късмет с мнението на колегите си, с интригите и клюките, които щяха да я преследват в управлението. Тя погледна през отворената врата към трупа и Бош видя, че се опитва да овладее моментното разтреперване на собственото си тяло. Такава реакция често се проявяваше след стрелба. Алло, добре ли си? Попита я Хари. Алло, нищо ми няма, отвърна Менденхол. Просто. Преди малко убих човек, нали разбираш? Той кимна. Алло, и спаси друг. Не го забравяй. Алло, няма. Какво ти говореше той? Накрая. Не чувах нищо, докато се приближавах към него. Музиката заглушаваше и неговия глас. Бош се замисли преди да отговори. Съзнаваше, че му се открива възможност. Менденхол не беше чула нищо. Нямаше свидетели на разговора им с Елис. Каквото и да кажеше сега, щеше да се смята за пресен спомен и съдът щеше да му придаде тежестта на истина, когато го повтореше на свидетелската скамейка. Можеше да гарантира свободата на Дейклан Фостер, като заяви, че Елис се е хвалил с извършеното от двамата слонкобийство на Александра Паркс, че си е признал всичко. Тази седмица, през която работеше по делото, беше пресякал много невидими граници. В ума му изплува образ на мъж с чадър, пазещ равновесие по опънато въже. Този човек беше самият той. Накрая реши, че не може да пресече тази граница. Алло, не каза почти нищо друго, освен че заминавал за Белиз. Искал да ме очисти преди да се чупи. Менденхол кимна и отбеляза. Алло, голяма грешка. 53. Бош скоро беше наказан за решението си да не излъже, че Ели се признал за извършеното от тях двамата слонкобийство на Александра Паркс. През дните след смъртта на Ченгето от нравствения отдел шерифското управление се влачеше с следствието и обвинението срещу Дейклан Фостер в убийството на Паркс не бе свалено. Обвиниха Лонг в редица престъпления, сред които убийството на доктор Джордж Шубърт. По силата на закона за убийство по време на извършване на друго престъпление той щеше да носи отговорността и за действията на своя съучастник. Ала официалната позиция по делото за убийството на Паркс остана непроменена. Шерифското управление отказваше да се съгласи, че обвинението срещу Фостер е резултат от сложна инсценировка, организирана от Елис и Лонг. За това бяха виновни бюрокрацията, политиката и неспособността на обществените институции смирено да признаят грешките си. Двете правоохранителни ведомства се бавеха и не даваха изявления за процедурата, която наричаха текущо съвместно разследване на връзката между убийствата на Александра Паркс, Джеймс Алън, Питър и Пол Нгуен и Джордж Шубърт.
В него се включваше и умъртвяването на Дебора Стовал и Джозет Леро, известни в порномрежата с професионалните си псевдоними Ашли Бомбата и Ани Палавницата. И Фостер през цялото време оставаше в Лос-Анджелиския окръжен затвор без право на освобождаване под гаранция. Правоохранителните органи може и да страдаха от инерция, но адвокатът на Фостер развиваше трескава дейност. След като не свалиха веднага обвинението срещу клиента му в резултат от смъртта на Елис и съдебното преследване срещу Лонг, Мики Холър направи спешни постъпки по член 995 от Наказателния кодекс за промяна на решението, взето по време на предварителното разглеждане, въз основа на многобройни нови доказателства по делото. След една седмица, в четвъртък, когато температурата в центъра гонеше 27 градуса още в 8 сутринта, Мики Холър се изправи пред съдия Джозеф Саквил в отдел 114 на съдебната палата. Едно нещо се различаваше от предишния път, когато Бош беше видял Холър в съда, сега Хари също участваше в делото. Мики щеше да го призове като свой единствен свидетел и да го използва, за да представи записа от разговора и престрелката в кабинета на Шубърт. Освен това щеше да го помоли да опише подробно своето разследване на убийството на Паркс и неговата връзка с убийството на Джеймс Ален. Фостер нямаше да бъде призован на свидетелската скамейка. Всяка грешна стъпка в неговите показания можеше да се използва срещу него на процеса, ако съдията отхвърляше искането на Холър да промени решението от предварителното разглеждане. Когато описваше разследването си, Бош щеше да изложи и подробностите за алибито на обвиняемия. На 30-годишният опит на Хари в даване на свидетелски показания предопределяше избора му пред Фостер. Показанията на Бош бяха грижливо подготвени от Холър през двата дни преди съдебното заседание. Адвокатът се погрижи те изчерпателно да разкрият версията на защитата, че Фостер е бил накиснат, като за целта е използвана негова ДНК, получена от Елис и Лонг чрез Джеймс Ален. Елис и Ален бяха мъртви, а Лонг отказваше да сътрудничи на следователите. Затова цялата тежест падаше върху Бош. Съдебната зала се пръскаше по шевовете от публика. Делото беше набъбнало и включваше 7 убийства, плюс оправданото убийство на полицая от Лаподон Елис. С тези общо 8 убити това беше най-голямото събитие в града и привличаше цялото внимание на пресата. Репортери от местни, национални и чуждестранни медии препълваха галерията, наред с юристи и следователи, свързани с отделни елементи от делото, и всевъзможни случайни зрители. Дъщерята на Бош седеше на първия ред зад масата на защитата, въпреки че това беше един от последните и оставащи дни в гимназията. До нея бе Менден Хол, която също проявяваше основателен интерес към изхода от разглеждането на делото. Отсъстваше обаче семейството на Фостер. Той беше помолил Холър да не казва на жена му за заседанието от страх, че тя ще чуе показанията за начина му на живот и това ще застраши брака му. Навярно нямаше как да го скрие от нея, но поне нямаше да е в залата, когато се съобщават подробностите. Непосредствено зад масата на обвинението седеше овдовелият помощник шериф Харик в пълна униформа. От двете му страни бяха други двама униформени помощник шерифи, дошли да подкрепят своя колега и тройно да подчертаят посланието до съдията, че съпругът категорично стои зад заключението от разследването на шериф Скота управление, което все още обвинително сочеше Дейклан Фостер. Докато наблюдаваше от свидетелската скамейка, Бош от време на време се питаше дали Холър играе за пред съдията или за пред медиите. Той задаваше поредния въпрос и когато прокурорът възразяваше, първо поглеждаше Саквил и после се обръщаше към репортерите в галерията. От окръжна прокуратура бяха пратили на това разглеждане брат Ландред. Той заместваше Елен Таскър, официално, защото заседанието съвпадало с дело, което тя довършвала. Според вътрешна информация обаче в прокуратурата обявили случая за безнадежден и го взели от една от своите най-добри прокурорки, за да не пострада репутацията й. За Ландрет оставаше незавидната роля да се опита да спаси потъващия кораб, докато шериф Скота управление и Лапо продължават да бутат следствието като охлюви. Бош го смяташе за способен и работлив прокурор, който обаче не можеше да се мери с Мики Холър. След като съдията отхвърли всички възражения на Ландрет, на Холър му отне почти 2 часа да вземе показанията на Бош и да въведе записа Шубърт, както вече го наричаха.
Тъй като разглеждането се провеждаше само пред съдията, адвокатът възприе по-неофициално поведение и през целия разпит седеше до облечения в син затворнически гащеризон Фостер. Холър и Бош приключиха с всичко, което бяха подготвили и репетирали, и Ландрет получи възможност за кръстосен разпит. Той се изправи и застана зад катедрата, като избра по-официален и може би по-застрашителен подход към разпита на бившия детектив от Лапо. Вместо да оспори показанията на Бош по същество, Ландрет реши да атакува методите му за обикалянето на законовите процедури и липсата на пълна откровеност. Изпитана във времето стратегия напада и посланика, ако не си в състояние да нападнеш самото послание. Репликите относно всеки замесен в историята се повториха няколко пъти. Ландрет, като полицай ли се представихте на този човек? Бош, не, не му се представих като полицай. Ландрет, но не е ли вярно, че не сте го извадили от заблуждението, че разговаря с законен представител на правоохранителните органи? Бош, не, не е вярно. Той не ме смяташе за полицай, защото не съм му се представил за такъв. Нямах нито значка, нито пистолет, и не съм му казвал, че съм полицейски служител. Тази стратегия омръзна на всички в залата, особено на съдия Саквил, който беше насрочил разглеждането само до обяд. Той скоро започна да приема възраженията още преди Холър да успее да ги изложи, многократно нареждаше на Ландрет да продължи нататък и накрая му заяви, че губи ценното време на съда. Накрая прокурорът свърши и Бош зае мястото на масата на защитата до Холър. Имаше чувството, че седи от грешната страна на пътеката, все едно шофира кола с десен вулан. Мики не забелязваше неговия дискомфорт и барабанеше с пръсти по масата, обмисляйки следващия си ход. Ало, имате ли други свидетели, господин Холър? Накрая го поткани съдията. Адвокатът се наведе към Хари и прошепна в ухото му. Ало, хайде да хвърлим зара и да видим дали няма да успеем да ги накараме сами да влязат в капана. Изправи се и се обърна към съда. Ало, нямам, ваша чест. Защитата е готова да изложи своите аргументи. Докато Холър сядаше, Саквил насочи вниманието си към Ландрет. Ало, прокуратурата ще призове ли други свидетели? Ландрет стана. Ало, обвинението призовава детектив Ласло Корнел от Лос-Анджелис, Кота окръжно шерифско управление. Корнел се изправи от масата на обвинението и отиде на свидетелската скамейка. След като съдебният пристав го закле, прокурорът започна да го разпитва за проведеното от детектива разследване на убийството на Александра Паркс. По някое време Бош хвърли поглед към дъщеря си. Кимна и тя му отговори. Хари премести очи към Менденхол и погледите им се срещнаха. На лицето на следователката от вътрешна сигурност се появи едва забележима усмивка. По-рано в коридора пред залата Бош я беше представил на Мади като жената, която два пъти му е спасявала живота. И двете малко се смутиха, но Хари се радваше, че ги е запознал точно така. Ландрет използва Корнел, за да подчертае ужасяващите аспекти в убийството на Александра Паркс, както и изредността на огледа на место престъплението и последвалата аутопсия. Оттам се стигна до показанията, описващи взимането на проби от сперма от места по и в трупа, и до професионалното мнение на детектива, че ДНК материалът не е пренесен, а е попаднал там при жестокото сексуално престъпление. Харик през цялото време остана в залата, високо вдигнал глава, проявявайки сила заради жена си. Поведението му ясно демонстрираше убеждението му, че седи само на 4 метра от убийца на Лекси. Машинациите на защитата не можеха да го заблудят и представляваха опит за манипулиране на истината. Той беше солидарен с официалната линия. Ландрет приключи разпита на Корнел с нарочно елементарен обобщаващ въпрос за заключенията му. Ало, след края на следствието и въз основа на богатия ми опит в разследването на убийства, свързани с изнасилване, аз съм убеден, че госпожа Паркс е била изнасилена и семенната течност, открита на бедрото й, по спалното бельо и във вагината й, е оставена там от убийца по време на престъплението. Тя не е била пренесена на место престъплението. Намирам такова твърдение за нелепо. Прокурорът отстъпи разпита на Холър. Ало, детектив Корнел, някой от следователите или криминалистите открил ли презерватив на место престъплението? Свидетелят едва забележимо се подсмихна. Ало, не, беше събрано значително количество сперма и нямаше данни при престъплението да е бил използван презерватив. Събраната от тялото и спалното бельо сперма не предполагаше наличие на презерватив.
Това е била грешката на убиеца. Ало, грешката на убиеца, повтори Холър. Това е убиец, който според вашите думи търпеливо е дебнал жертвата си, нали така? Ало, точно така. Ало и грижливо е планирал това убийство, нали? Ало, да. Ало е знаел, че жертвата няма куче, въпреки надписа пред къщата, нали? Ало, така смятаме. Ало е проникнал през заден прозорец, докато жертвата е спяла, прав ли съм? Ало, да. Ало, значи възоснова на опита си и познаването на случая вие свидетелствате, че убийцата извършил всички тия неща, внимателно е избрал и дебнал жертвата си, после грижливо е планирал и извършил това убийство, но е забравил да си вземе презерватив. Ало, възможно е да е носил презерватив, но да не го е използвал. Много е вероятно в бързината да е забравил. Ало, в бързината ли? Значи сега твърдите, че престъплението е било извършено припряно, така ли? Нали свидетелствахте, че е било подготвено грижливо? Ало, знам само, че е едно от най-жестоките, които съм виждал през 14-те си години служба в отдел убийства. Жестокостта показваше, че извършителят е изгубил самообладание по време на престъплението. В този момент съдията обяви почивка. Нареди на участниците в заседанието да са по местата си след 15 минути, изскочи иззад масата и изчезна през вратата, която водеше към кабинета му. 54. Веднага щом заседанието беше възобновено и Корнел зае свидетелската скамейка, Холър се приготви да нанесе решителния си удар. Ало, баните в къщата бяха ли проверени, детектив Корнел? Попита той. Имам предвид тръбите на мивките или туалетните, за да видите дали убиецът не е изхвърлил презерватива си. Ало, не, раздразнено отвърна детективът. Първо, такива неща стават само по телевизията. Ако бъде изхвърлен в туалетната, презервативът е заминал. Обаче в случая нямаше нужда. Спермата на заподозрение беше навсякъде по спалното бельо и тялото на жертвата. Не сме търсили презерватив. Ало, тогава се извинявам за грешката си, каза Холър. Та спермата, която, казвате, била навсякъде, какво направихте с нея? Ало, криминалистите я събраха и я пратиха за анализ в лабораторията на шерифското управление. Оттам резултатите бяха препратени в Министерството на правосъдието на Калифорния за сравнение с щатската ДНК база данни. Ало, и така сте получили съвпадението с господин Фостер, нали? Ало, точно така. Ало, току-що споменахте, че е била пратена за анализ. За какъв анализ става дума? Ало, от пробата се извлича ДНК. Анализират се протеини, кръвни групи, хромозомни характеристики, няколко различни фактора. Всички тези характеристики или маркери се проверяват в база данните. Холър вдигна една папка и за пръв път се изправи, за да отиде на катедрата между масите на защитата и обвинението. Зъбите на меч и капан току-що бяха захапали крака на Корнел, въпреки че той още не го знаеше. Ало, детектив Корнел, вашият лабораторен анализ включваше ли проверка на ДНК материала от место престъплението за следи от презерватив? Корнел се ухили, сякаш приемаше снисходително безсмислените усилия на адвоката. Ало, не. Ало, защо? Ало, проверката за следи от презерватив не влиза в стандартната процедура за ДНК анализ. Това е допълнителна услуга. Ако държите на нея, трябва да пратите пробата във външна лаборатория. Ало, и вие не сте държали на нея. Ало, както вече казах, нито место престъплението, нито аутопсията, нито каквото и да е друго предполагаше, че при извършването на това убийство е бил използван презерватив. Ало, но как сте били сигурни, щом не сте търсили презерватив и не сте поискали в лабораторията да проверят за следи? Корнел погледна прокурора, после съдията и разпери ръце с дланите нагоре. Ало, не мога да отговоря на този въпрос. Струва ми се лишен от логика. Ало, на мен обаче не ми се струва, настоя адвокатът. Саквил реагира преди Лангрет да успее да възрази и нареди на Холър да не изказва лично мнение. Ало, задавайте въпроси, господин Холър, смъмри го съдията. Ало, да, ваша чест, отвърна Мики. Детектив Корнел, известно ви е, че съдът разпореди на прокуратурата да предаде част от взетия ДНК материал на защитата за независим анализ, нали така? Ало, да, потвърди полицаят. Тогава Холър помоли съдията да му позволи да представи лабораторния доклад за ДНК анализа на защитата като доказателство и после Корнел да прочете част от него.
Това доведе до пространно възражение от страна на Ландрет, който оспори доклада по две линии. Първо обвини адвоката в нарушаване на правилата за достъпност на следствените материали, тъй като доказателството, което искал да представи, не било известно на прокуратурата. Второ, той възразяваше срещу искането Корнел да прочете част от документ, чиято легитимност не била потвърдена. Ало, той се явява тук с този лабораторен доклад, за който не сме и чували, саркастично заяви прокурорът. Освен това даже не знаем от коя лаборатория е, кой лаборант е направил анализа. Господин Холър по абсолютно никакъв начин не доказва неговата легитимност. Спокойно може сутринта да го е взел от супермаркета на път за насам. И Ландрет гордо си седна, смятайки, че е извадил доклада от играта. Ала не съзнаваше, че е трудно да тичаш по игралното поле, като влачиш штракнал капан на глезена си. Ало, Холър се изправи и се върна на катедрата. Погледна първо прокурора. Ало, от супермаркета ли? Сериозно? После се обърна към съдията и се зае да разкъсва възраженията на Ландрет на парчета. Ало, първо, ваша чест, бих искал да представя на съда копия от имейл, който доказва, че преди два дни оспорваният от господин Ландрет лабораторен доклад е бил пратен от мен на Елен Таскър, която по онова време, доколкото е известно на защитата, се занимаваше с това дело. Вдигна разпечатката над главата си и я размаха като знаме. Прокурорът възрази, но Саквил отговори, че искал да види документа. Холър отиде при масата и му го подаде. Докато съдията четеше имейла, адвокатът продължи да излага доводите си. Ало, лабораторният доклад беше на разположение на окръжна прокуратура и защитата не е виновна за проблемите във вътрешната комуникация на тази институция, ваша чест. Ландрет се надигна да възрази, но Саквил го отряза. Ало, вече възразихте срещу това, господин Ландрет. Продължаваме с въпроса за легитимността, господин Холър. Ало, ваша чест, това не е процес, посочи адвокатът. Това е оспорване на решението на съда при предварителното разглеждане на делото. На въпросното заседание съдът прие свидетелските показания на детектив Корнел, който представи доклада за техния ДНК анализ. Тогава обвинението не доказа легитимността на документа чрез свидетелски показания на служители от лабораторията. Защитата просто иска да получи същата възможност. Това беше вярно. При предварително разглеждане на дело, с цел ускоряване на процеса, щатската конституция допускаше като доказателство информация, получена от втора страна. Обвинението можеше да представи такива доказателства чрез следователите, което им позволяваше да обобщават събраните свидетелски показания. Така се избягваше дългата процедура по призоваване на всички свидетели. Съдията бързо взе решение. Ало, продължавайте, господин Холър. Винаги можем да поправим грешката, ако не ми хареса посоката, в която се развиват нещата. Холър раздаде копия на лабораторния доклад на Ландрет, Корнел и Саквил и се върна на катедрата. След като зададе на детектива няколко въпроса, за да изясни характера на документа и да идентифицира независимата лаборатория, анализирала ДНК пробата, той го помоли да прочете подчертаната част от заключението за следите от презерватив. Детективът го направи със същия раздразнен глас, с какъвто беше отговарял на повечето въпроси. Ало, генетичният материал съдържа следи от презерватив, включително частици ликоподи и аморфен силициев диоксид. Посочената комбинация се среща при кондоми, произведени от Lesia Latex Products в Далас, щата Тексас, и разпространявани с търговската марка Rainbow Pride. Холър изчака няколко секунди, после продължи. Ало, детектив Корнел, по-рано вие заявихте, че не сте търсили презерватив на место престъплението, защото при това престъпление не бил използван такъв. Как ще обясните заключението в този доклад? Ало, няма да го обяснявам. Този доклад не е наш. Ваш е. Ало, да не би да намеквате, че докладът е фалшифициран, че резултатите не са верни? Ало, просто казвам, че докладът не е наш и затова не съм запознат с него. Корнел започваше да губи досегашната си самоувереност. Гласът му звучеше по-скоро измъчено, отколкото раздразнено. Ало, случаят все още се разследва от спецчаст, която се занимава с всички убийства, вероятно свързани с полицаите Елиси Лонг, нали така? Ало, да, но както вече казах, не сме открили улики, които свързват въпросните двама с Александра Паркс. Връзката е ДНК материалът на вашия клиент.
той продължава да е заподозрян. Ало, благодаря, че го напомняте на съда, детектив Корнел. Но в рамките на това съвместно разследване разгледахте ли веществените доказателства, рапортите и снимките от всички тези случаи, или не сте си направили труда, понеже сте абсолютно убедени, че вашият човек е господин Фостер? Ало, разгледахме всички материали от всички случаи. Ало, един момент, ваша чест. Холър се върна на масата на защитата, наведе се под нея и вдигна голяма торба. Занесе я при катедрата и извади от нея обемист, прозрачен контейнер, наполовина пълен с разноцветни презервативи в индивидуални опаковки. Когато го постави в предния край на катедрата, Ландрет се изправи и възрази. Ало, ваша чест, какво си въобразява господин адвокатът? Обвинението възразява срещу такава некоректна демонстрация. Ало, какво означава това, господин Холър? Строго попита съдията. Мики извади от папката си друг документ. Ало, ваша чест, това е клетвена декларация от Андре Мастърс, близък приятел на убития Джеймс Ален. Той свидетелства, че този контейнер с презервативи Rainbow Pride е бил прибран заедно с други вещи от стаята на господин Ален след неговото убийство. Става дума за вещи, които следователите не са взели. Това е същата марка презервативи, от каквато са и следите в ДНК материала, събран от и около тялото на Александра Паркс. Това е пряка връзка между тези две убийства и категорично потвърждава версията на защитата, че Дейкоан Фостер е бил накиснат от полицаите Елиси Лонг. Отговорът на Холър периодично беше прекъсван от възраженията на Ландрет, но Саквил го изслуша до край. После се замисли и протегна ръка. Ало, дайте да я погледна тази клетвена декларация. Адвокатът занесе копия от документа на съдийската маса, после даде екземпляри на Ландрет. През следващите няколко минути съдията и прокурорът четоха декларацията. Бош беше открил свидетеля и бе взел контейнера с презервативи няколко дни преди това, когато най-после отиде в Хейвън Хаус и плати на управителя $50 за мобилния номер на Мастърс. Ало, ваша чест! Странният произход на тази декларация и съмнителното съхраняване на този контейнер с презервативи, единственото доказателство, което имате тук, не са надеждни, каза Ландрет. Освен това пак имаме нарушение на правилата за достъпност на следствените материали. До сега обвинението не беше запознато с тази клетвена декларация. Ето защо възразявам срещу вписването и в списъка на доказателствата и настоявам да бъде изключена от разпита на детектив Корнел. Това е манипулация, ваша чест. Ландрет седна и на катедрата отново се изправи Холър. Ало, ваша чест, две неща, съвсем накратко. Първо, тук имам копия на друг имейл до прокурорката, която по-рано водеше делото. Тази клетвена декларация от господин Мастърс също и беше пратена и няма никакво нарушение на правилата за достъпност на следствените материали от страна на защитата. И второ, ваша чест, защитата представя три доказателства от дневника на убийството на Джеймс Ален. Това са снимки от местопрестъплението, на които ясно се вижда контейнерът с презервативи в мотелската стая на убития. Снимките са от деня, в който е било открито убийството. Това е същият контейнер, който виждате тук. Холър занесе екземпляри от имейла и снимките на съдията и се върна на катедрата. Бош го видя пътьом да намига на Мади, която седеше на първия ред. Саквил, без да бърза, проучи документите и снимките. В съдебната зала стана толкова тихо, че Хари чуваше бръмченето на климатичната инсталация над тавана на помещението. Накрая съдията събра на купчи на листовете и снимките и се наведе към микрофона. Ало, съдът намира представените от защитата нови доказателства и свидетелски показания за убедителни и отменя решението от предварителното разглеждане на делото. Съдът сваля обвинението срещу ответника. Прокуратурата е в правото си да повдигне ново обвинение, когато и ако е в състояние да представи достатъчно основание за това. Господин Фостер, вие сте свободен. Трябва да сте благодарен на своя адвокат за неговата изчерпателност и добросъвестност. Закривам заседанието. И всичко приключи просто ей така. Докато Саквил слизаше от подиума и се връщаше в кабинета си, цареше пълна тишина. После изведнъж се надигна хор от изненадани разговори. Холър се обърна към Бош и му подаде ръка. Ало, заслугата е твоя, каза Хари. Ало, не, твоя е, възрази адвокатът. С тебе сме добър екип. След това Холър насочи вниманието си към своя клиент,
прегърна го през рамо и го поздрави. Бош стана излишен и се обърна към дъщеря си. Тя сияеше. Ало, браво, тате! Той се усмихна и кимна. Победата го изпълваше с неловкост, но трябваше да признае, че е доволен. За пръв път се чувстваше така след сваляне на обвинение в убийство. Щеше да мине доста време, докато свикне. 55. Сцената в коридора пред залата беше запазена за Холър. Ландрет си тръгна веднага. Както и Корнел и Харик. Фостер трябваше да изтърпи формалната процедура по освобождаването, която щеше да отнеме поне още 2 часа. Оставаше адвокатът. Репортери от цял свят го наобиколиха в развълнувано море от камери, диктофони и микрофони. Беше като бейсболиста, отбелязал заключителния хоумрън на световното първенство. Бяха го обкръжили в 3 редици и той непрекъснато се въртеше, поглеждаше нагоре или надолу, позволяваше на всеки да му задава въпроси, за да чуе неговите мъдри и понякога иронични отговори. Докато говореше, Мики им раздаваше визитките си, за да е сигурен, че няма да сбъркат името му. Най-добрата реклама е безплатната. Бош стоеше настрани с дъщеря си и гледаше спектакъла. Ало, невероятно е! Отбеляза Мади. Ало, внимавай в картинката, предупреди я Хари. Един адвокат в семейството стига. Ало, може ли да отида да послушам? Ало, естествено, само гледай ония акули да не те изядат. Готови са да разкъсат за парче подхвърлена информация. Мади подбели очи и тръгна към навалицата от репортери. Бош се огледа и видя, че Менденхол стои на няколко метра от него сред друга група зрители. Медийното зрелище явно хипнотизираше и следователката. Хари отиде при нея и двамата се заговориха, без да откъсват очи от театъра. Ало, благодаря ти, че дойде, каза той. Ало, не бих го пропуснала за нищо на света. Между другото, дъщеря ти много се гордее с теб. Личи си. Ало, за сега. Ало, не, завинаги. Той се усмихна и кимна. Надяваше се. Ало, дано телефонният ти номер да го няма в указателя, прибави Менденхол. Много хора ще търсят и теб, и Холър. Всички невинни, погълнати от съдебната система. Бош поклати глава. Ало, аз приключих. Ало, сериозно. Очуди се тя. И какво ще правиш? Хари свира мене и се замисли за миг. После извърна очи от разиграващия се цирк и я погледна. Ало, имам един стар Харли Дейвидсън, модел 1950. Чака да му монтирам карбуратора. Всъщност, чака да му смене адски много неща. Това ще правя. Същият е като оня, дето карали и Марвин в Дивият. Гледала ли си го? Ало, надали. Ало, караш ли мотор, Менденхол? Сега беше не и наред да откъсне поглед от навалицата и да се обърне към него. Ало, отдавна не съм карала. Ало, аз. Дай ми 2 седмици и ще ти се обадя. Ще се повозим. Ало, с удоволствие. Бош кимна и тръгна към дъщеря си. Беше време да се прибират у дома. Благодарност. По време на проучването, написването и редактирането на този роман авторът разчиташе на помощта на много прекрасни хора. Благодаря на истинските детективи Тим Марсия, Рик Джаксън, Мици Робъртс и Дейвид Лемкин за техните усилия да направим Хари Бош и неговия свят колкото може по-реалистичен. Сред другите читатели, чиято помощ беше също толкова важна, са Даниел Дейли, Роджер Милс, Хенри Бастин, Джон Хотън, Тери Ли Лангфорд, Джейн Дейвис, Хедър Ризо и Линда Конъли. Признателен съм и на Денис Войчеховски, Сиско за проучванията, които направи Пази си ключа за вкъщи. Тримата ми превъзходни редактори някак си успяха да се ориентират в цялата каша. Дължа им огромна благодарност, Асия Мучник, Бил Маси и Памела Маршал. Много благодаря на всички. 1. Професионално ориентирана образователна програма в САЩ. Б. ПР. 2. Разбираш ли, брат ми? ИСП. Б. ПР. 3. Връждуващи помежду си лос-анджелиски банди. Б. ПР. 4. Уайтанго. Бял. Б. ПР. 5. Телефонът за спешни повиквания в САЩ. Б. ПР. 6. Американска верига заведения за бързо хранене. Б. ПР. 7. Люси Късметли и Катаанго. Б. ПР. 8. Рок група от източен Лос-Анджелис. Б. ПР. 9. Мексиканска светла бира. Б. ПР. 10. Естетична корекция за промяна на размера на малките срамни устни. Б. ПР. 11. Девизът на Лос-Анджелис кото полицейско управление. Б. ПР.